скъпи колега, за вашия талант, за вашето умение. Бъдете близко винаги до българските дизайнери. Те са достойни за вашия труд. Искам да благодаря на всички дизайнери, с които съм работил и с които не съм работил още. Асоциацията на дизайнерите ДИТА, лично на мадам Едит Пав. А така също и на всички мои любими манекени. Те се знаят кои са и там така назад са. На всички дизайнери държа да кажа, че посвещавам тази награда на всички млади дизайнери. Очите говорят, очите покоряват. Красивото, безизразно лице отблъсква с празнотата си. Сценичност, честота, болярска гордост и три красавици в раздел «Лице на фестивала». Мария, Симона и Вероника. Наградата връчва господин Явор Цаков. Ето е всеки фестивал да има своя жури, нали така? Всяко жури има своите предпочитания. Аз лично, това поне, което видях, не мога да отделя по-доброто лице. Смятам, че и трите момичета заслужават нашето внимание. Мария Ангелова. Искам да ви благодаря. Оценявам много тази награда. И единственото нещо, което искам да ви пожелая, това е да достигнете до хармонията. Тъй като пътят до нея е толкова дълъг и на нас ни остава да броим само слънцата и луните, които ще ни доведат до нея. Затова съвсем искрено ви я пожелавам. Раздел «Модна фотография». Иван Георгиев, Темелко Темелков и Ангел Цветанов. Наградата ще връчи представител на фирма Джорджети. Ангел Цветанов. Пожелавам ви още много творчески успех. Добър вечер. Благодаря за тази прекрасна награда
и на всички, с които съм работил през миналата година, дизайнери, модели, манекени и гримьори. Благодаря. Приза в раздел «Модна журналистика» си оспорват телевизионното предаване «Звезди» на Тони Рапонска, Валя Михайлова от Българското национално радио и Медиа Холдинг, седмичен труд Юлия Вълкова, дневен труд Мартин Радославов и нощен труд Румяна Симеонова. Господин Явор Бобев. Модна журналистика 98, Медиа Холдинг, седмичен труд Юлия Вълкова, дневен труд Мартин Радославов, нощен труд Румяна Симеонова. Преди 10 години Зоя Деянова създаде нашия седмичен вестник. Тя първа реши да направи модна страница. Държа тази красива статуетка да краси нейния кабинет. Дами и господа, една голяма жена, една голяма звезда. С удоволствие ви представям изпълнението на Христина Ангелакова. Ti darei dolce un bacio, ti darei tutti ti direi le dolcezze dell'amor, tutte le dolcezze dell'amor. Sempre, sempre assisa, ed presso mille gaudi, ti direi, gaudi, ti darei. E poi, rispondo no, al mio cor, e poi, ti direi,
Достигнахме кулминацията на нашата церемония най-добрите за 98 година. Дизайнер на годината 98, екомодата и Мария Мичева. Съвършенството на Диди Демерджиева. Принцесите на Донка Лазарчева.